Happy Thanksgiving! Актрисата Жанет Иванова. Аз отидох без език. Америка. 8 милиона от Балканите и 2 милиона са от България. Веднъж попадаш в среда, в която ти си ням. Аз не исках да разопаковам багажа 6 месеца след като бяхме пристигнали в Калифорния. Преди колко време се прибра в България? Преди 8 месеца. За мен театър е усещане. Ти или се раждаш така, или... Това не се учи. Ти си невероятен музикант. As you sung your teeth into me, oh, bloodsucker, dream crusher, bleeding me dry like a damn vampire. Откъде тръгна? Как се събра и реши, аз ще си взема живота в ръце и ще постигна това и това и това? Музиката я преоткрих, т.е. тя ме намери в Америка. Винаги съм пеела, но никога не съм можела да свира на инструмент. А когато не можех да говоря езика в Америка, какво правим сега? Как ще се изразя? Как ще кажа на тия хора нещо? Винаги съм си служила с речта много добре и си казах какво да направя и си купихме пиано. След 2 месеца можех да свира на пиано, да пея и не само това, започнах да преподавам. Тогава си дадох сметка, че всъщност нищо не може да ти попречи, ако знаеш какво искаш да кажеш. Тогава света започва да те чува. Здравейте и добре дошли в новия подкаст от Първи дубъл с мен Михаела. Моят първи епизод кръстих Рестарт. И мой първи и много специален гост е актрисата Жанет Иванова. Тя е много специален и важен човек за мен, не само заради своята женственост и харизма, а и заради своята добра актьорска игра, своята музикалност и своят богат житейски опит. Страхотни думи. Ти направо, аз не знам от тук нататък какво да кажа. Миша, ти си моята Мика. Ти не си Михаела Михайлова. Между другото, много ти благодаря за това, защото ти измисли този прякор за мен. Той е много важен и специален. Носи за мен едно много лично послание. Наистина. И всъщност искам да споделя на зрителите колко трудно и сложно ми беше да измисля името на епизода, защото ти си един необятен човек, една огромна персона, не само от роли, ами като личност. Носиш много сериозни качества в себе си и искам да покажа на хората малко повече от твоята същност. Много е мило и много ти го благодаря. За мен е радост да съм ти първи гост и знам, че твоят подкаст ще има дълъг живот, защото си много талантлива, много умна. Това е доста важно в днешно време за една красива жена. И ти пожелавам лекота и чувство за хумор и да се кефиш. Благодаря ти от сърце, освен че прия поканата с отворени обятия и за това, че... Как ще ти откажа то? Аз няма друг избор. Не. Няма как. И всъщност искам да кажа защо съм избрала името Рестарт. Да. Аз ще надникна в същината, а ти ще разкажеш. Всъщност, ти си отново тук в България. Да. Искам да разкажеш малко повече къде беше, какъв е твоя житейски път, през какво си преминала и какво очакваме. Вау! Ти ми зададе 9 въпроса, на които искаш да ти отговоря сега. Добре. Не, да започнем от самото начало. Да. Кога съм родена? Не. Тук съм родена, но съм живяла последните 8 години в друга държава. Най-хубавите ми моменти от моя живот до тук са били в нашата държава, в България, но поради куп стечение на обстоятелствата ми се наложи да замина. Наложи ни се да заминем. И бяхме поставени пред предизвикателство, което никога не е лесно или приятно. Винаги трябва да погледнеш на него като нещо, което ще те накара да скочиш. Не просто да поемеш в някоя посока, ти трябва да скочиш натам. Това е. Това за мен са предизвикателствата. И след като бях 10 години и половина на щат в сатиричния театър, една огромна моя мечта и на всеки един актьор тук в България да се докосне до такъв театър, просто трябваше да напусна, да си хвана самолета. Място 522 и да си тръгна. Да. Аз си спомням спътника до мен, жената, на която разказах историята на живота си. Тя забрави в мига, в който следеше от самолета, но все пак ми донесе това удовлетворение, че аз... Ти си разказвала на някого. Да, ето сега имаш възможността да разкажеш на много повече хора за твоят живот и твоя житейски опит. И всъщност
Какво почувства, когато събра багажа? Това беше най-драматичният момент. Аз не исках да разопаковам багажа 6 месеца след като бяхме пристигнали в Калифорния. Но аз не напуснах театъра. Физически го напуснах, но си го взех с мен. Да. Той си пътуваше навсякъде с мен. Добре, знаеш ли, че един ден ще се върнеш в България и ще продължиш да носиш театър в себе си? Пак ти казвам, аз не съм се разделяла с него. За мен театъра е усещане. За мен театъра, той пътуваше навсякъде с мен. То е нещото, което ме разширява, нещото, което ми дава много перспективи, много нови светове. И не съм знаела. Ти знаеш ли преди 10 години, че ще правиш подкаст с мен? Не. Ние не знаем утре какво ни очаква, така или иначе. Не съм знаела. Живота е непредвидим. Но всъщност, казваш 6 месеца не си разопаковала багажа. Не, те седяха в дъното на стаята и... И ти какво прави тези 6 месеца там? Ужас. Знаейки, че ти вече си на съвсем различно място. Ти си в... Аз отидох без език в свят, в който не знаех нито как да се чувствам, нито какво да правя. Не говорех техния език. Как да ти го обясня това? За един актьор езика е средството... Разбира се. Основното средство за изразяване. Така е. И изведнъж попадаш в среда, в която ти си ням. И как се справяш с тази ситуация? Откъде тръгна? Как се събра и реши, аз ще си взема живота в ръце и ще постигна това и това и това? Започваш да се учиш, започваш да се променяш, да се преоткриваш. Всяка една грешка е ново стъпало. Всяка мисъл на този нов чужд език е победа, триумф на смелостта. Всяка нова среща с хора е нещо, което те поставя в ситуация да изпитваш бариера между мозъка и речта, но тази бариера в един момент се превръща в процес. Това трябва да осъзнаеш, че ние се променяме всеки ден. Ние се обогатяваме от всичко около нас и света не ни очаква да сме готови за всичко. Аз осъзнах, че това с правилата е огромна илюзия, въпреки че там те спазват много стриктно всичко, което им е казано, но ние правим грешки и това е нормално. Ние се учим всеки ден и това е хубавото на живота и това е хубавото на нас като личности, че не сме еднакви. Аз днес ще се обогатя с нещо и ще бъда различна след това интервю. Аз също, със сигурност. Да. Което съм ти много благодарна. Добре, какво си взел от Америка? Много неща. Харесаха ми страшно много неща, не харесах други. Например, ентусиазма, с който се сблъсках там. Те са страхотни сладури, раздават щедро комплименти, което не винаги е истина. Така е. На мен това лично не ми хареса в Америка. Ние сме много сурови. Уважавам искреността, истинността в човека и това непрекъснато да казваш някакви думи, просто хвърлени в пространството, не. Те не ги хвърлят в пространството, те така са научени да те поощряват, те не оценяват таланта ти, те ти дават криле, за да развиеш този потенциал. Да, докато ние сме много пестеливи на похвалите си, балканците. Така е. И така сме научени тук да сме е трудно и към заради себе си, стандарта, и към който се целим. Да, така е. Да, в този аспект съм съгласна, но понякога, когато някой ти каже хубава дума, ти усещаш фалшивото отношение отзад зад тези думи. И не винаги ти става толкова приятно, колкото ти се иска. Винаги ти става приятно, когато чуеш комплимент, повярвай ми. Честна дума ти казвам, толкова е леко да се живее там. Излизаш на улиците, всеки ти казва, колко сте красива, ама that's amazing, that's great. Да, но те не Искам да го чувам постоянно. Какво, повече ли ти е приятно да те критикуват и... Не, в никакъв случай не ми е приятно да вляза в магазин и да не ми се усмихва. Не. Това със сигурност не е приятно, но нека да се върнем на... Само да ти кажа нещо смешно, като каза, че комплименти. Добре, за тях като кажеш, that's okay. Това как ти се струва? Положително или отрицателно? Неутрално. Не е неутрално. That's okay си е по-скоро отрицателно за тях. Когато кажеш that's okay, те имат предвид тебе... Може и повече. Да. Докато тук, като чуеш that's okay, това си е похвала. Това си е похвала, да. Справи се добре, значи ти можеш вече да излетиш в космоса. Почти. Да. Добре, и преди колко време се прибра в България? Преди 8 месеца.
съвсем скоро. Да. И на къде си се насочила? Пак се върнах в сатирата. Това е най-хубавата новина. Да, директор ме покани отново. Това беше Това чудесно. е най-хубавото място. И му благодаря много. Да. Между другото, той ти е учител. Не знам дали се сещаш. Може да го поздравиш от тук. И аз му благодаря много. Да. За което тръгнала съм по един път, който съм сигурна, че ще бъде много дълъг, изпълнен с много хубави моменти. Но нека да говорим... Труден, със сигурност, но това е целта да покажа и трудностите, и хубавите моменти, както всяко едно нещо в живота. Добре, откъде започна с актьорското майсторство? Откъде тръгна тази страст в теб да се занимаваш с това нещо? Ти знаеш, че ти или се раждаш така, или... Това не се учи. Цял живот съм била така. Майка ми и баща ми са телевизионери, работех в БНТ целия си живот и аз съм израснала по студията. Няма тайни за мен в Българска национална телевизия. Всичко е моето детство. И дойде един момент, в който аз трябваше да кандидатствам. Нямаше две мнения по въпроса. Кандидатствах в надвис, мастера. Стефан Данилов ме прие. Много съм благодарна от първия път и започнах да уча това, което е моето призвание. За мен преподавател е едно от основните неща, които да ти покажат пътя и всъщност на какво те научи мастера. Какво запомни от него? Аз съм абсолютно сигурна. Няма да ни стигне този подкаст. Колко минути казваш? Засичам. Няма да стане. Не. Това трябва да направим отделен подкаст, да ти кажа Стефан Данилов на какво ни научи, но си беше истинско 4 години. Любов. Радост. Разкажи ми една история от ученическите ти години, от студентските ти години в Народния театър. Да, ние учихме в Народния театър, защото за Стефан Данилов, който в този момент играеше активно там, беше по-лесно да води лекциите ни в Народния театър на 4-ти етаж. И като свършиш лекции в 9:30, 10:30, ти не си отиваш вкъщи, лягаш и заспиваш. В Народния театър. Да, и се събуждаш там и отново си на лекция. Чувала съм много такива истории, все още не сме го правили в сатирата. Вие там са вашите лекции. Не сме го правили, но въпреки това е напълно възможно, защото знам колко даден трябва да си в тази професия. И всъщност... ние сме, като сме млади, сме много амбициозни и много се хвърляме във всичко това. Не всички. Сигурно. Трябва да гориш отвътре за това нещо. Не всички. Ти как си в това отношение? Гориш ли? Горя. И отвътре, и отвън. Добре. Разкажи ми малко повече за твоите роли в годините. Много си ги обичам. Всичките са мои. Коя ти беше първата? Сега, за да те назначат в сатирата, тогава правеха следното нещо. Дават ти роля, ако се справиш добре, те назначават. Павел Васев беше директор на Сестричния театър. Покани ме за роля при спектакъл на Мари Росен. Очевидно се справих и ме назначи. Беше много интересен спектакъл. Трябваше да играя на сцената без да сменим костюм едновременно 5 персонажа. Едната беше Барби, а другата беше баба с инфаркт. Ти до ден днешен си Барби. Мисля това като комплимент ли да го приемам или... Барби абсолютно като комплимент. Но, благодаря. Но да, беше много хубаво, защото бабата имаше инфаркт, а пък Барбито си беше... Барбито си беше статична. Да, статична, сладка, динамична, готина. И така тогава показах някакъв колорит, който може би са забелязали. И това беше показала двете крайности. Не две, те бяха 5 роли. Ага. Така че повече от 2. Доста. Беше много интересно, наистина. Да. Пожелавам ти такъв тип предизвикателство на сцената. И аз си пожелавам, защото предизвикателствата ни правят по-отворени към света и по-силни. Това е което ни развива. Аз ти казах, така започнах. Човек се развива, ако е поставен в ситуация на риск. Ако има комфорт около теб, постоянно ти не мърдаш. Ти си статичен. Да, трябва да излезеш от рамките. Добре, роля, за която ти мечтаеш? Няма такава. Всяка следваща е ролята, за която съм мечтала. Уау! Да, ролите не ни се дават. Ние ги работим, ние ги изработваме, ние вдъхваме свят в думите и смисъл. Ние обиграваме пространството, ние сме смисъла, нали, актьора, защото думите... Както ти казах, в Америка, като не говориш езика, бях точно като актьор без думи. Добре, разкажи ми малко повече за другата ти сфера, музиката.
Ти си невероятен музикант и не мога да го скрия, че аз ти се възхищавам. Просто не мика. Барби реакция. Ето, казах си, че е комплимент. Да, Мика, виж. Музиката я преоткрих, т.е. тя ме намери в Америка. Винаги съм Така ли? Аз това не го знаех. Винаги съм пеела, но никога не съм можела да свира на инструмент. А когато не можех да говоря езика в Америка, аз си казах... Не ти остана нищо друго. Какво правим сега? Как ще се израза? Как ще кажа на тия хора нещо? В главата ми има смисъл, като го кажа, то е тромаво, не смешно. Винаги съм си служила с речта много добре. Изведнъж съм като парализирана и не знам... бариера. Ужасно е. И си казах какво да направя. И си купихме пиано. И седнах за първ път през живота си. И започнах с една ръка. След 2 месеца можех да свира на пиано, да пея. И не само това, започнах да преподавам. Музикален театър, импровизации и музикални техники. И тогава си дадох сметка, че всъщност тези бариери са само в нас. И че нищо не може да ти попречи. Ако знаеш какво искаш да кажеш, тогава света започва да те чува. Така е. И ако следваш... Да, и ако следваш... Това, което ти харесва и следваш сърцето си, вътрешния си глас, той те води. Да, и да го изразиш. Точно това е. Света е отворен и не е само думи. Света не са думи. Всъщност, всеки вид изкуство може да ни изразява по някакъв начин. Ти си намерила твоето. Музиката е най-бързото изкуство. Да, така е. И много успешно. Вълшебство. И докато този хаос в главата ми трябваше да се подреди, аз някак си се почувствах супер свободна да експериментирам там. И резултата не закъсня. Беше много интересно. Наистина преподавам на език. А сега преподаваш? Да, преподавам на този език. Това не ти е смешно. Всъщност ти си човека, който ме отвори да гледам по друг начин върху музиката. Да. Всъщност, който ми показа, че в мен може да се крие някакъв вид талант, музикален талант. Ти имаш изключително добър музикален талант. Не, наистина ти си супер музикално талантлива. Винаги си ми го казвала, но има едни такива бариери, които хората си поставяме, които трябва да разчупим. Някой ти ги е поставил тези бариери, ти не можеш като човек сам да си поставиш. Някой ти е казал, не пееш добре, не ти е хубав гласа или нещо подобно и то е останало в съзнанието. Да, обикновено това се случва в ранна детска възраст, от учители, от родители, от всякакъв тип критики, но всъщност ние трябва да се справяме с тези неща и да се справяме срещу трудностите, както ти каза. Наш дълг е да опитваме. Да. Във всеки един аспект. Много добре ти се получава това първо интервю, бе, човек. Ама то не е интервю, то е разговор. То е разговор, то е подкаст. Добре. Ще те вода после на чайче. Искам на кафе. Добре. Добре, кажи ми каква е Жанет в реалния живот с най-близките си хора? Я чакай само малко. Ти ми кажи каква е Мика в реалния живот. Ти много добре знаеш. Да, но хората там не знаят. Те с всеки следващ епизод ще научават по малко повече за мен. Те искат да те опознаят от сега. Айде с 2-3 думи. Въпросът е да стане постепенно. Моля те, заради мен. С 2-3 думи да ти кажа аз какъв човек съм. Да, в реалния живот. Много добродушен. Много. Това е истина. Абсолютно. Сърцат. Изключително креативен. Така. Голям естет и понякога, за съжаление, перфекционист. Така. Още неща можеш да кажеш, сигурно. Много неща мога да кажа. Кажи за това колко си миличка и колко си нежна. Аз казах, аз съм изключително добра. Голямо сърце имаш, наистина. Много, казах го. Казах го, беше първото, което казах. Да наблегнем. Винаги давам шансове. Смятам, че хората грешат, могат да поправят грешките си. По това се различаваме. Живота е шанс. Ти сама каза, че грешки прави всеки. Да, ми е много трудно да прощавам чуждите грешки. Може на това да трябва да се научиш. Двойни стандарти прилагам, признавам си, не е добре. Добре, Мика, много добре вървим. Кажи сега ролята, за която мечтаеш. Аз ли? Да. Няма да си го получиш повече, това е. Аз ти първо стъпвам на тази... Платформа. Не е платформа. Тази тежка задача, с която съм се захванала от тук нататък, ми предстои много дълъг път. И между това нещо, което ти каза, ще го запомня. Кое? За това, че всяка една следваща роля е наша.
Да. Ние трябва да живеем всяко едно нещо и всъщност актьора трябва да е готов да живее абсолютно всичко, което му се предостави. Вчера си мислех колко е просто това, от гледна точка на... Сега ще ти кажа какво имам предвид. На мен ми е много по-лесно да съм някой друг, отколкото да бъда себе си. Всъщност, когато аз те поканих, ти ми каза, как така ще говоря за себе си? И аз ти казах, ама как ти излизаш на сцена, ти грабваш вниманието на толкова много хора и в крайна сметка на теб ще ти бъде трудно да говориш за себе си. Да, това може би понякога е по-трудно, да играеш роля като професия твоя, може да ти се струва по-лесно, но всъщност ние ежедневно в живота си играем роли. Всеки един човек. Така ли? Не е ли така? Ти сега играеш ли роля? В момента не. Пред най-близките не. Но човек се отпуска само когато наистина... Когато наистина какво? Само когато наистина се сближи с някой. Така е, да. Обаче сега ще ти кажа нещо много важно за мен. Много обичам изненадите, но прочетох с какво ще ме изненадаш и няма да ти го позволя. Ами без да искам. Защо си позволи да прочетеш? Ами не знаех, че е тук, съжалявам. Добре, за да кажа на зрителите, мислех да го оставя за накрая. Отпада. Не, искам да те помоля да изпееш някаква твоя любима песен. Не, в някои от следващите подкастове ще си прата нещо. Не. Няма да ми пращаш, моля те. Не, аз видях изненадата. Щях да те помоля да изиграеш нещо, но тъй като ми е първи епизод, не искам такива... Помниш ли колко време правихме Lovers? Lovers in the night. Помня. Always try to ride. We don't... Let's do it again. We don't know how to ride, but then we try. Тук имаме модулация. Спестиме на зрителите модулацията. Тук е 5:35. Тук всеки път ми беше трудно да вдигна тона. Всеки път. Да вдигнеш тона. Такова изразяване ще... Добре, аз не съм музикант, не съм Не, вдигаш го тона. Определено вдигаш тона, Мика. Чакай, че има едно неотговарено обаждане. Всичко е наред. Искам да си тук и сега. Аз съм тук и сега, просто трябва да сме наясно, че хората звънят. Искаш да кажеш, че имаш много фенове, много обожатели. Тук съм си довела 7 от тях. Те са само 7, де. Защо 7? Шегувам се. 7000. Пожелавам ти. Още повече ти пожелавам. Колко време се готви за това нещо? Само ми кажи честно. Защо? Не, искам да знаят хората колко си сериозна, че това, което правим в момента е плод на усилени 13 часа работа. Нищо повече. Идеята ти хрумна вчера, сутринта и днес снимаме. Онзи ден ми хрумна идеята по душа. Така се случват нещата при тебе, но аз съм възхитена. Не, искам да кажа. Тъй като до сега винаги в живота си аз го и казах. Аз съм огромен перфекционист, искам всичко да е изпипано до последния детайл. И това е едно предизвикателство, което си поставих сама за себе си. Да се впусна, да пробвам, да видя и да видим докъде ще стигна. И в крайна сметка човек, ако не пробва, не рискува, няма как да знае. Аз за това започнах и тази професия. Тъй като от дете съм искала да се занимавам с актьорско майсторство и си казах, поради много причини, така и не го направих, след като завърших гимназия. Но си казах, един ден ще съжалявам само за нещата, които аз не съм направила. Не за тези, които съм направила. Мога да пробвам, да падна, да стана, да се изправя, да продължа, но най-важното за мен е да си опитал. Само ми кажи, притесняваш ли се още? Не. Да успя да ме отпуснеш. Кажи също колко време смяташ да протече целият ни разговор? Не смятам да е много дълъг. Аз исках да запозная хората с теб. С Жанет, която познавам аз, защото ти наистина си много специален човек. Дей ме гледа така с този мил и невинен. Какво влагаш в думите и го усещам и е взаимно. Винаги съм искрена и това искам да си проличи и пред хората, до които стигне този подкаст, защото това е в същината на нещата, които правя. Слънчице. Моля те, изпей ми нещо. Ами не знам, наистина не бях подготвена. Ти трябва да ги казваш тия неща предварително. Напротив, защо? Не е необходимо. Какво искаш да ти изпея? Чакай да видим сега. Песен, която ти е на сърце, песен, която отразява в момента състоянието ти. Окей, чакай да видя нещо.
'Cause I've made some real big mistakes to make the worst one look fine. I shouldn't know it was strange. You only come out at night. I used to think I was smart. You made me look so naive. The way you saw me for parts as you sunk your teeth into me. Oh, bloodsucker, dream crusher, bleeding me dry like a damn vampire. I don't know. Искам да ти кажа, просто цялата се разтреперих, само от гласа ти. Искам да ти кажа, че първия път, в който те чух да пееш, аз се насълзих, сега съм на косъм, сдържам се. Миличката ми. Но помниш ли какво ти каза брат ми? Ти си най-невероятната жена, която съм виждал. Да, сега си спомням, Да. а това... Зрителите да не знаят, това все пак 15-годишно момче, нали? В смисъл, той те първо му предстои да вижда прекрасни жени. Да, то беше просто... Стандарти хора, правим, нали, създаваме вкус. Благодаря ти много за изпълнението. Много ти благодаря. Сигурна съм, че ще достигне до много хора и просто това, което показваш на хората, това, което... Защо ми говорите зад кадър? Не е честно. Това са моите фенове, ще говориш с тях. Ако не може ли? Не, те са държиш чисто ги за мои. себе си. Всъщност, ето така като каза, искам да поговорим малко за конкуренцията в България. Ти усещала ли си конкуренция? Никога през живота си. Ти сериозно ли ми задаваш това въпрос? Тъй като аз в живота си как така усещала ли си конкуренция? Не съм смятала. В смисъл, такива женска злоба, конкуренция. В тези среди знам, че има. Винаги има конкуренция и това е нещо, Сблъсквала ли си се с това? Естествено. И? Как се справяш? Това ти е двигателя, от който се нуждаеш. Ако няма конкуренция, красотата, успеха, хубавото се намира в съотношение. Как иначе ще оцени някой, че нещо е красиво, ако не види нещо грозно? Така е, но за всеки това е нещо различно. За мен така стоят нещата. Да, защото красивото за мен може да е грозно за теб и обратно. Но вече навлизаме в много психологически теми. Да, философията е особена, нали, на тема, кое е добро, кое е лошо. Абсолютно. Но ние си го правим такова. Това е с изкуството, то е субективно. Абсолютно. В крайна сметка. Да, така е. Изкуството е навсякъде около нас и в крайна сметка искам хората да го откриват във всяко едно нещо, което виждат. Мисля, че е време нашия разговор да приключи. Искам да... Аз предлагам просто да спрем камерите, а ние да продължим си говорим. Нали? Не е нужно да приключва разговор. Да, на по чай и кафе. И кафе. Само последно ще те попитам. Ще ти връча тази награда като знак на благодарност, че си моя първи гост, че си тук за мен и искам да отправиш една реч, каквото ти дойде от сърце отвътре, за зрителите. Добре, и очевидно после трябва да ти я върна. В смисъл, тя си ти е декор, нали, който ще си остане тук за следващия гост. Не за следващия. Взимам ли си го? Да. Не, може да го оставиш, но няма да бъде за следващия, специално за теб. Не мога, аз... Благодаря ви, благодаря. Истина, че просто аз не го очаквах, хора. Това беше... Как дойде, абсолютно неочаквано. За коя роля е това? За подкаста. За най-любимата ти. За участието ми тук. Да. Благодаря ти. Тук нямаш роля, тук си истинска. Ще поговорим по този въпрос после. Зад кадър. Не съм много сигурна. Не вярвайте на всичко, което виждате, но благодаря ти. Означава много за мен, особено от теб. Съм, че аз те обичам много и съм щастлива, че бях твой събеседник. Първи. Защото това няма как да бъде променено никога от тук нататък. Да, така е. И това е най-ценното за мен. И ще ти го оставя обратно, да го подариш и на следващия гост. Няма. Декора ще е друг. Друг ще бъде. Добре. Да, това е специално за теб, въпреки че ми го върна. Благодаря ти, оценявам го. Много голям по пътя ти. Благодаря. Нови хоризонти и изобилие от цветове, картини, емоции и бъди себе си, каквато си най-прекрасна. Благодаря. Да, за това ще се постарая. Обичам те. И аз теб. Благодаря на всички, които гледахте. Благодаря на тези, които останахте до края. Ще съм ви много благодарна, ако харесате това видео, ако последвате моят нов канал, ще ми вдъхнете много доверие по пътя ми напред.